През коя година си роден? 1929. Моят дядо по време на Балканската война се преселва в България. Цар Борис беше. Ти имаш ли спомени от цар Борис? Виждал ли си го изобщо на живо? Ние по време на гоненията на евреите го спасихме да не го изселят в Германия. Тя се казваше царица Йоана. Знаеш ли, че стола, на който седиш, Да, е бил на цар Борис III? Този и този. той имаше връзки с полицията и след това и с милицията. А вие защо се изселихте? Били сте принудени? Значи сте си напълнили куфарите и директно. Моя баща беше принуден да ме заведе в една квартира в турската махала. Бяха ли изселените, в смисъл изгонени от България и изпратени в Германия, за да се случи нещо друго с тях, защото всички знаят за този геноцид? Искаха да ме изселят от И София. да те изпратят най-вероятно на тия лагери, за които сме чували. Да, Ти не си доволен от комунистическия режим и период в България. Продавач, евреин. Защо ли? да. Но сега турците като минават, чукат по прозорците и ни плашиха. Кои турци? Плашиха ни. Майка ми беше сама, баща ми работеше до късно, го нема и майка ми Кои турци, дядо Асене? Тогава имало турци ли или? с тия турци много се плаших от тях. Те ни плашиха. А какво правят тогава турци в България? Какво са правили тези турци? Турци от Турция или българи турци? Ами, те са останали от войната, Да. като беше руско-турската война. Цели квартали останаха в Плевен с турски. Представяме ви дядо Асен на 98 години. Останете с нас. Проба. Да ти кажа за моя происход какъв е. Това е дядо Асен, вече той е при мен. Той няма търпение да ни разкаже наистина толкова много неща, случили са му се през не толкова краткия му живот, 100 години, дай Боже и повече, ако това е пожелание. Искам дядо Асен да ми разкаже кой си ти. Моя дядо Коста, доживе 99 години. Изчакай, дядо Асене, Да. ти кой си? Моя- Представи се. Представи се, кой си ти, откъде си? Точно това. Моят дядо по време на Балканската война се преселва в България, в град Плевен. Аз съм от Плевен. Значи съграждани сме. Моя баща дълги години имаше магазин на улица Александровска, магазин Женева Кухо. Аз най-вероятно не го помня това, но разкажи ни наистина сега за тебе, кой си, с какво се занимавал през твоя живот, какъв беше твоя живот, какво си работил. Аз като ученик, моя баща ме беше пратил в търговската гимназия в Червен бряг. Да завърша търговска гимназия. Какво се е учило в търговската гимназия тогава? Учих до 1944 година в Червен бряг. След това, нали... Я само да кажем на хората, ти през коя година си роден? 1929. Какъв период е бил тогава в България? Тогава България е монархия, царска България. Цар Борис беше. Ти имаш ли спомени Да. от цар Борис? Виждал ли си го изобщо на живо? Сега, като стана 1944 година, нашето семейство от град Плевен, моя баща ми присели в София на улица Витушка. Тя се казваше Царица Йоана, Да. бившата Царица Йоана. В тая улица имахме магазин на 23-ти номер
и на 50 номер. Моя баща беше часовникар и имаше и бижутерия, търговия въртеше. Часовници и бижутерия. А това тогава професия ли е било или занаят? Защото мисля, че в днешно време няма много часовникари. И то ако има, те трябва да учат много. Това си е пипкава работа. Работи се като... Аз съм работил при баща ми занаята часовници. Значи и ти си часовникар. Частно съм работил дълги години, без да имам трудов стаж. Към днешен ден ти нямаш трудов стаж, или? Аз съм работил и в Плевен, докато живеехме в Плевен при баща ми и след като се изселихме в София, в магазина, при него съм работил. А вие защо се изселихте? Били сте принудени или сте искали да живеете в по-голям град? Каква беше причината за това? Ами, не знам. Причината беше едно еврейско семейство, което ние по време на гоненията на евреите го спасихме да не го изселят в Германия. Най-вероятно има хора, които не знаят за този период, но наистина много евреи са били изселвани. Това еврейско семейство, мъжът, на който се казваше Моис, евреин, той беше продавач в бижутерийния магазин на баща ми. Продавач, евреин. Защо ли? Да, много добър продавач. Казват, че те са много добри търговци, нали? И под негово давление се изселихме в София. Да живеем в София. А какво се случи с това семейство еврейското, не знаеш. Най-вероятно си забравил също, или? Бяха ли изселените, в смисъл, изгонени от България, изпратени в Германия, за да се случи нещо друго с тях, защото всички знаят за този геноцид от този период. Предполагам, че го знаете това нещо. Да. Моите зрители. Не знаете какво се е случило с тях? С това семейство. Еврейското. Какво ме питаш? Знаеш ли какво се е случило след това с семейството еврейското, тези вашите приятели? Ами, това семейство еврейско след Втората световна война се изселиха в Израел. Там някой от големите градове беше. Ами ако имат потомци и хора продължили рода им, това е дядо Асен, той познава вашите близки от тогава, но дядо Асен е по-важно. Аз съм го запомнил този мъжът, който беше продавач в магазина на баща ми, Моис, беше много възпитан и много любезен продавач. А изкарваха ли се тогава добри парички от професията занаята на баща ти, часовникар, бижутер? Аз занаята съм го научил от баща ми. Но бяхте ли доволни от паричките, които изкарваше баща ти, като цяло семейство? В какво семейство израснати? Имахте ли парички? Бяхте ли богати? Бяхте ли бедни? Или в средно положение? Средно богати. Не сме били толкова много богати. А то в този период имало ли изобщо богати българи тогава? Моя баща купуваше от ангросисти от София, от улица Леде, часовници по 100, по 200 броя, нови марки и ги продавахме. Значи освен да поправя часовници, вие също сте ги продавали и той ги е продавал този вашия приятел евреин. Моя баща имаше магазин, много хубав. Фирмата беше Женева Куко на улица Александровска. Женева Куко се казва фирмата, като швейцарски часовник. Там беха часовникари един до друг. Къде е било това точно? Аз може да си спомням тази улица, макар че аз отдавна не съм в Плевен. Ако имаме зрители от Плевен, малко да им стане мило и като минат от тази уличка да се сетят за това, което дядо Асен ни разказа. Коя е улицата? Улица Александровска, централната улица, която старата главна. стигаше до пазара. Да, старата главна е това.
срещу гарата. Последно кога си бил там ти? В Плевен. Последно кога си бил? Кой? Ти кога си бил последно в Плевен, дядо Асене? Аз съм бил до 1944 година, когато се изселихме в София. Казваш, изселихме. Вие сте имали къща там или под наем сте живели? Не сме имали собствена къща. Баща ми наемаше под наем чужди къщи. Значи сте си напълнили куфарите и директно за София. Не сме имали собствен дом. Има ли ти нещо, с което наистина се гордееш в този живот? Или в периода, в който си бил по-млад, да речем? Кое е нещо, което теб те кара да се чувстваш горд? Аз като завърших търговската гимназия в София, постъпих като банков чиновник, чиновническа занаятчийска банка. Коя банка е на тогава? улица Калоян, Коя банка е това? срещу хотел Алива, сградата Да. на бившата чиновническа и занаятчийска популярна банка. Той е имал само една бях- банка тогава, или? Аз бех банков чиновник и моя баща познаваше директора на банката, беха приятели и той ме назначи на едно гише с пестовни влогове. Работих на гише. Значи това е нещо, което теб те кара да се чувстваш горд, че си бил на такава позиция и че си има възможността да бъдеш чиновник в банка. Да, аз съм бил банков чиновник. Колко дълго продължи да работиш като чиновник в тази толкова банка? дълго не съм работил. 5-6 години съм работил там. После отидох войник и като се върнах от войник, започнах да работя при баща ми часовници. А вие сте имали вече в София след това пак ателие за часовници, за поправки и за продаване. Баща ми имаше ателие за поправка на часовници, а освен това магазин, в който се продаваха бижутерия и часовници. Бижутерия имаш предвид Да. злато, сребро, Парфумерия, бижутерия. благородни метали. Моя баща беше търговец и поправяше и часовници. Ники, моя происход е македонски. Аз съм мути. От град Прилеп произхождам. Моя дядо се пресели по време на Балканската война в град Плевен Да. и там се е родил и баща ми и аз съм се родил там преди 100 години. Аз честно казано произхода от рода на майка ми. Аз съм точно по този начин попаднал някакси в България, защото наистина от страна на моята майка имаме роднини, които те не са македонци, уж са албанци, нали? Но ние знаем за този живеехме период. В 9-ти квартал срещу избата, където беше изба за 9-ти квартал. 9-ти квартал. Горе на високото. Да, там под наем в една къща живеех. Си спомня като дете, понеже баба ми и дядо ми не се разбираха с моята майка и се караха и моя баща беше принуден да ме заведе в една квартира в турската махала. В Плевен. Турската Плевен. махала в Плевен е 9-ти квартал. В 9-ти квартал Дядо Асене, да не би да имаш предвид турската махала, това Балабаир. То ли е? искам края на 9-ти квартал имаше турска махала. Кажи как се казваше тази махала. Тая махала е една къща с една стаичка малка и сме спали на Рогозка. Немаше и легло. Какво е Рогозка? И аз не знам какво е Рогозка. Може ли да ни кажеш какво е Рогозка? Рогозка е направена от пат пред като килим. И се постила така
и върху нея съм спал. Спомням си, като дете на 2-3 години живеехме в турската махала. Само да отбележа, той има Това спомени от беше 2-3 годишен. една стая партерна и прозорците така от към улицата. И сега турците като минават, чукат по прозорците и ни плашиха. Кои турци? Плашиха ни. Майка ми беше сама, баща ми работеше до късно, го нема и майка ми Кои турци, дядо Асене? Тогава имало турци ли или? с тия турци много се плаших от тях. Те ни плашиха. А какво правят тогава турци в България? Какво са правили тези турци? Турци от Турция или българи турци? Ами, те са останали от войната, Да. като беше руско-турската война, цели квартали останаха в Плевен с турски семейства. А говориха ли турски? Моя баща Говориха ли турски? знаеше перфектно турски. Браво, браво. Аз наистина знам, че има много българи, които са говорили турски. И си спомням, при него идваха ханъмки. Ханъмки ли? Ханъмки, това са туркини, млади жени, с черно облечени и с було. В България имало жени, които са били с Идваха було. да купуват бижута от него, носиха златни монети на баща ми. Те турци имаха много злато. Да. Пендари, Пендари, знаем. Наполеони, меджидии, всичките тия турски монети, които беха обращени. Значи можем да кажем, че турците и българите тогава Значи, са си общували, са работили заедно, развивали са икономика. Туркините имаха много злато и носиха на баща ми, и баща ми купуваше златни монети от ханемките. От ханъмките. Така сте ги наричали тогава те си туркините, купуваха ханъмки. разни бижута от баща ми, разни за украшение, колиета, брошки, обици с скъпи камъни, всекакви. А българките не са ли си купували тогава брошки и злато? Българките не са ли си купували от твоя баща тогава? Или туркините повече си купуваха? Туркините купуваха бижута от баща ми. Понеже нямаха много български пари, някой път продаваха златни монети на баща ми. Как така те са нямали български пари? Защо са нямали български пари? Ами не знам. За да купат, Значи това са били туркини, турци за от да си Турция. купат по-скъпи бижута, трябваше да дадат някоя златна пара на баща ми. Баща ми, Заради самата стойност баща ми най-вероятно на изкупуваше пари. злато от турците. Ясно, В разбирам. турците имаше много злато. Ами те до ден днешен си имат турците злато, това си е типично и присъщо за тях, но пак да се върнем към твоята история. Ти си човек, който е живял в, да речем, 3 различни периода на своето съществуване. Как се промени България пред очите ти? По какъв начин България се промени? Ако трябва да сравниш с преди Живея и съм сега. и комунистическия режим. Да. Преди това монархията на цар Борис. Трети. Да. Знаеш ли, че стола, на който седиш, Да. е бил на цар Борис III? Този и този. Той има същите такива. Много хубави столове. И виж след колко години ние имаме такива, Да. защото ние много обичаме периода от царска България. Много ни е Чакай интересен. да ти кажа една история. По време на комунистическия режим баща ми имаше магазин на Витошка 50. Това е след 42 година, трета. Една бабичка ми донеси будилник, часовник такъв. Да. Юнханс, който имаше циферблат с снимка на двата престолна наследника. Княгиня Мария Луиза и цар Симеон. Симеон. Цар Симеон. Те са били малки тогава.
те са били Малки деца. цар Симеон, престолонаследника на цар Борис и княгиня Мария Луиза, Негова. сестра му. Точно така. И понеже го бех изложил на витрината, аз го бех сложил на витрината. И комунистите го видяха. Поправих часовника, поправен, върви, изправен и понеже е много красив с този циферблат, с престолонаследниците, по едно време получавам призновка баща ми, има викат четвърто районно управление. Да. Там ме държаха повече от 8 часа. На разпит. Защо? Вие имате... Значи, подложиха ме на страхотен разпит. Откъде имам този часовник, защо съм го служил на витрината. Аз казах, че този часовник не е моя собственост, а е собственост на една клиентка, на една бабичка. И е трябвало да бъде поправен. И беха ми го донесли да го поправя. И понеже тя не се забави се да го вземе обратно, го бех изложил на витринката. И заради тая работа искаха да ме изселят от София. Коя година е било това? Това беше Началото на 40-те години, предполагам. 44-та. Значи това е в самото начало, когато България е вече под власт на БКП, Българската комунистическа партия, на Червената партия. Интересно. Значи, държавна сигурност. А имаше ли последствия след това? Искаха да те изселят, но не са те изселили. Размина ми се изселването от София. Искаха да ме изселят от София. И да те изпратят най-вероятно на тия лагери, за които сме чували. Да. И размина ми се, защото баща ми, той имаше връзки с полицията и след това и с милицията. Милицията, да. Милицията. Да. Те го ползваха баща ми като информатор за разни чужденци, които идваха пред Какво носят, магазина. какво... Да, ясно. Да. Спомням си един случай, един сърбин беше донесъл златни монети при баща ми. Сърбин? Искаше да ги умени за български пари и тия монети попаднаха в стопанската полиция, беха арестували сърбина и му ги конфискуваха. И понеже... А какъв е бил този сърбин в България? Какво е правил той тогава? Баща ми е сътрудничал на стопанската полиция. Се разминах с изселването. Не ме изселиха. Да, помогнал е с нещо. Да ме пратят на някой лагер или в Добруджа далеч. То тогава е имало един лагер тук наблизо. Знаеш ли кой е бил най-близкия лагер тук до София? В Ловеч имаше лагер. Да. Чували сме за него само страшни истории. Да, какво се промени толкова в България? Не каза по какъв начин се промени България според теб. За по-добро или за по-лошо? Или България се била винаги такава, каквато се е била? По времето на комунистическия режим страната беше в застой стопански. Нали казва, че много се е била в развитие тогава, по време на комунистическия период? Развитие. България е изнасяла тогава. Ние бехме изолирани. Източния. Изолирани като информация ли? Нали бехме в СИФ. Зоната на СИФ.
тия СИФ е държави, абревиатура, които биха нали? на източно. Какво означава СИФ? Това беха всичките тия държави, които беха от Полша до България, на изток от западните държави. Ага. Значи комунистическите държави. Значи, нищо хубаво не Значи, като заключение, ти не си доволен от комунистическия режим и период в България. На теб не ти е харесал. пълен застой беше. Що да не би сега да е по-хубаво? Сега по-ли е хубаво? Не те чувам. Сега по-ли е хубаво от тогава? По-хубаво. На дядо Асен му харесва сега повече. Това е мнението на един човек, пак да припомним. Дядо Асен е на почти 100 години без две и той каза току-що, че наистина на него му харесва повече. И на мен ми харесва сега повече, имаме Аз повече се радвам, възможности. че България е член на Евросъюза и плюс това еврозоната, дето ни смениха валутата. И от еврото си доволен. Това доволен съм. Браво, дядо Асене. Аз го давам на това, че ти наистина си позитивен човек и може би и за това и живееш толкова дълго. Когато на човек си му е дадено, когато човек е добър, когато човек е доволен от това, което му се Въведохме предлага, еврото, се случват нещата. България е член на Евросъюза и евровалутата върти България. Аз разбирам, че по някакъв начин трудът на твоето поколение тогава не е бил оценен. Защото ти казваш, България е била в застой, а честно казано тогава хората всички са работили, но някак си не е било оценено, или? Това е по време на комунизма. По време на комунизма нямаше развитие на България. Да, но защо говорят и казват? Икономически бехме изпаднали най-зле. Казват, че България е била във възход. Точно тогава България е изнасяла, много добре се е била развивала и много хора дори искат да се върне точно този период. Най-хубавите години беха до 40 година. По време на царя. Да. Ти си доволен Като от... започна новата световна война, започна влошаване на положението, въведоха купонна система и Купонната система е за продукти, ако не знаят нашите зрители, Чакай за да ти хляб. кажа една подробност. Да, Плевен е прочут с лозята си. да, Има хубави лозя. да. Моя баща имаше малко собственост. 5-6 декара такова десертно грозде, Сладко. българ и хамбургски мискет. Много хубаво Това е сорт грозде. беше хамбургски мискет. Ако си ял от него, Може да съм ял, но не съм знал, че така се казва. много хубаво грозде. И тогава си спомням, по време на войната, ние произвеждахме всяка есен много грозде. Раждаше се много хубава реколта. И ни доставяха едни луксозни щайги, в които да поставяме грозде българ и грозде хамбургски мискет. Значи, тогава България правеше износ на грозде Да. в Германия. България е изнасяла за Германия. Ние го изнасяме за Германия и те са ни плащани. Добре, дядо Асене, сега за една малко по-лична тема. Да ни разкажеш за твоето семейство преди и сега. Ти имаш ли деца? Не съм се женил, нямам жена, нямам деца. Никога не си бил женен. Никога. Дядо Асен е ерген. Моите братя, бехме 3 братя. 2 от тях починаха
преди 10 години и повече. И те ли са живяли тук всички в София? И значи единият брат, по-големия, който беше, той имаше двама сина. Значи аз имам двама племенника, роднини. А имаш племеници, а поддържате ли Да, връзка? те са живи, са ме зарезали напълно, не се обаждат с години, да видят жив ли съм, здрав ли съм, умрял ли съм, как съм, що съм. Никаква помощ не се интересуват от мен. Чакат ме да умра. Това. Добре, да никой ли не остана Моите, до теб през годините? моите Някой остана? наследници са тия двама племенника. Само те, твои живи наследници, са двамата ти Те племеници. са на брат ми деца. А твоите братя не са живи. Моите братя починаха и двамата. Добре, а защо не поддържате връзка с твоите племеници тогава? Или поддържате ли Значи- изобщо връзка? Тия племениците ме зарезаха и ме чакат да умра. Не ми помагат, нито се обаждат. По цели години не са се обаждали по телефона. Да видят как съм, що съм. Дядо Асене, по принцип аз те извиках за нещо друго, но виж изведнъж какво излезе. Само да кажа, добре, аз да припомня ние къде се познахме с дядо Асен. С дядо Асен запознахме на редичката на Подай ръка на Мартин Мартинов, там където аз прекарвам наистина много време. И случайно той ми направи впечатление. И докато вижте си поговорихме тук за какъв е бил, що е бил, изведнъж достигнахме темата за семейството и той ми каза, че има двама племеници, които не го търсят. Аз не знам. Аз съм преживял 3 епохи. 3 епохи, наистина и то стабилни епохи. И на Кога за цар последно... Борис, Чакай, дядо Асене. властта, значи царската власт, след това комунистическия режим и след 1948 година, когато се отидоха комунисти, беше демократичен режим. Дядо Асене, а теб, когато попитаха за последно, как си? Който и да е. Когато попитаха за последно, как си? Добре съм. Но когато попитаха последно, кой те попита преди мене как си? Ами, Не заради нещо, е така просто... единствените, които се интересуват от мене, Мартинчо и брат му Боби. Боби, като ме види, винаги ме пита как си, що си, интересува се от мене. Ти чувстваш ли се самотен? Не чувам. Самотен чувстваш ли се? Чувстваш ли се самотен? Не. Аз съм свикнал да живея сам. Гледам, аз съм особен човек. На времето се събирахме в вегетарианския ресторант на граф Игнатиев. Да. Там са съботяни и разни други. Там се храних вегетарианска храна. Ти си вегетарианец или? Временно съм бил. 5-6 години съм се хранил там. На Интересно, граф дядо Асене Игнатиев. вегетарианец. На граф Игнатиев там беше вегетарианския ресторант. Сега А чувстваш ли се по някакъв начин забравен, да речем, от някого? Защото ти ни припомни преди малко за твоите аз племеници. имам занимания. Какво обичаш да правиш ти? 18 часа денонощието гледам с телевизия. Обичаш да гледаш телевизия? 18 часа. А какво гледаш? Те в днешно време какво дават? Само турски филми? Или какво гледаш? Аз гледам спорт, мачове, Браво! най-различни мачове. Коя ти е любимата телевизия на теб? Кой канал? Канал 1? Диемите. Диемите гледам. Диемите. Значи спортните канали. Те там дават предимно матчи. Трите диеми гледам. Браво! BTV Action дават мачове от Шампионска лига и това. Ти имаш ли честно казано нужда от нещо, дядо Асене? От храна, от дом или от човек до теб? Най-малко.
От какво имаш нужда ти? Защото наистина това предаване ще го гледат много хора и може би някой да иска да ти помогне. Ти самият какво смяташ? Имаш ли нужда от нещо? Къде живееш ти на първо място, да ни кажеш? Аз живея много притеснено. Защо? На 1 квадратен метър место. Това. Защото стаята, която на времето баща ми е купил, да не съм на улицата, собственост на мене, представлява една стая и баня, банско помещение, тоалетна. Стая 4x4. Обаче стаята ми е пълна с кашони. Имам първо 12 000 тома литература Значи ти обичаш да четеш. в кашони. А защо ги пазиш тия До книжки? тавана. За какво са ти тия книжки? Ти си ги прочел Освен вече. освен това имам покъщина от 3 апартамента. И всичко това е в стаята. И аз От 3 апартамента. Къде са тия апартаменти тогава? вървя по една пътечка да стигне до леглото. Добре, чакай. Защо са ти тия книги, толкова много книги? Не искаш ли поне да ги дариш на някого? Ти си ги прочел, на теб не ти трябват вече. Тия книги Искаш ли да ги дариш? един ден ще останат на наследниците. А ти ще ги подариш на някого, който те наследи. Мога да ги даря на някоя библиотека. Според мен е по-редно да ги подариш на някоя библиотека, защото със Има сигурност ти много имаш такива, скъпи каквито ги книги. няма. Скъпи ценни, значи. На времето съм се редал по опашки да купувам книги. Ами аз мога да предложа на библиотеки, ако наистина имат нужда и търсят книги, да се свържат с мен, пък ние по някакъв начин ще се свържем с дядо Асен и да видим ако можем да бъдем полезни. По този начин също ние ще му осигурим пари на него, каквито и да са. Предполагам, дядо Асен не иска 100, 200, 300 000 евро за книги, но най-малко за да преживява и да бъде той добре, има достатъчно Вики. книги. Да се свържат библиотекари и хора, които имат интерес към стара литература. Това са книги, може би, които не е навсякъде ги има, даже изобщо някъде ги няма. Бих искам да наема под наем някакво помещение, което да ми помогне да се разтоваря от този багаж. Да мога една част от кашоните да ги изкарам от стаята, да се освободи место, да си купа един хладилник, да имам хладилник. Ти нямаш хладилник ли? Няма къде да го сложа. Няма място за хладилника. Давали са ми 2-3 пъти. Добре да освободи тогава малко място, дядо без Асен. пари ми подаряваха. Освободи малко място. Наистина, Няма къде да го сложа. аз съм сигурен, че нещата, които притежаваш ти, са ценни и в това имам предвид книгите, които имаш ти, но ти нямаш място за теб. Така че ще освободим малко книги, ето който има нужда, нека да ги дарим. Ще ги дарим както трябва, по закон. Ти си на 98 години и половина, почти 100. Ако можеше да върнеш времето да бъдеш пак на 20 години, какво ще кажеш на онова момче ти? Пак ще ти повторя. Ако можеше да се върнеш и да бъдеш пак на 20 години, Да. какво би казал на онова момче, на онзи младия Асен? Сега, какво би му казал на него ти? Ако мога да се върна на 20 години, И да застане пред теб малкия Асен. Какво ще му кажеш сега ти? не бих си променил живота. Бих искал Щеше да му кажеш, бъди такъв какъвто си. Продължавай. Ти си доволен от твоя живот. Аз съм доволен от моя живот. Преживял съм много най-различни режими Да. и пак съм оцелял. Значи не би му казал нищо и то ако има да му кажеш нещо на малкия Асен тогава на 20 години, продължавай точно така. Аз колекционирам стари градски песни и македонски песни. Ти обичаш стари градски песни и македонски песни. Да. Една част, след като умра, ще направя завещание на Мартин Какво ще му завещаеш? на ресторант Гамбринус. Ще завещая старите градски песни. А ти знаеш той колко много ги обича стари градските песни, Марти?
Той много ги обича и той стари градските песни. Кой? Марти, той има и той една стара книга с стари градски песни, ама съм сигурен, че тези пък твоите изобщо ги няма. Абе, А за македонските Една част. песни, да не са тия на братя Миладинови? тая книга на Кауфман, Да, да. на професор Кауфман, стари градски песни, в нея има около 1000 песни. А за македонските, кои са те? От нея съм извадил около 200 песни, съм ги записал отделно в една Ема те са само текстовете най-вероятно, а мелодиите? текстове, да. На теб коя ти е любимата стара градска песен? Една поне, за която се сещаш. Бели ружи, нежни ружи. Бели ружи, нежни ружи. Как звучи тя? Как е тази песен? Бели ружи, нежни рузи. Бели ружи, нежни ружи. Тая песен я изпълнява професор Кирил Костов. Можеш ли да ни я изрецитираш кратко или ако не да я запееш, поне да я запомним тази песен и винаги да си спомняме за тебе с тази песен? Ако не е мелодията, На банкета, който ще се организира на 100 годишната, ще помоля Мартинчо да ми осигури има долу микрофони колкото искаш. да мога с собствения си глас да изпея няколко песни. Изрецитирай ни го това. Бели ружи, нежни ружи. На времето съм свирил на китара. Браво. Имам много хубави спомени от филми. Например, филма Данко Пища. Как? Данко Пища. Какъв е бил този Унгарски филм? филм. Унгарски? На времето това беше бестселър. Един от най-хубавите филми. С главен артист Пал Явор и Зита Селечка. Музиката свириха унгарски чардаш с цигулки, унгарски цигани свириха музиката на филма. И от там съм запомнил 2 песни и мога да ги изпея. Аз предполагам, знам коя е едната, но добре. Значи, Чардаш? да, 2 песни от филма на Данко Пища. Сега ли ще ни я изпееш? Сега ли ще ни я изпееш? Нека да запомним с нещо. Това ще остане, дядо Асене. Тук вижда, записваме всичко. Сега Чува се. ще опитам. Дълбоката обич предели не знае, тя не иде в сърцето, душата дълбай, вълнува сърце ми, в душа ми звъзжи и пали памък в нашите очи. Не мога. Много добре, поне на мен ми хареса. Не мога. Смятам и на зрители да им хареса. Не. Дядо Асене, има ли нещо, за което съжаляваш, че не си направил за тия 100 години? Единственото съжалявам, че не успех да прочета толкова много книги, които съм купувал на време. Значи ти затова не искаш да ги дава, защото измежду тези 1000 книги има, които не си ги прочел. Ти имаш време, дядо Асене. Имам художествена литература, класическа, имам историческа литература, македонска литература. Всичко съм събирал като пчеличка едно по едно. Не мога И затова са най-вероятно и толкова ценни за не теб. мога да се разделя с книгите така. Дядо Асен каза, че Да за ги тези 100 подаря. години Не. съжалява за това, че не е прочел книги, които е купил, но пък за сметка на това си прочел много други книги. Аз не смятам, че това е нещо, за което би трябвало да съжаляваш. А нещо, което няма да забравиш от тези твоите 100 години, дай Боже още, нали, колкото толкова, но има ли нещо, което никога няма да забравиш? Едно нещо. Мога да ти кажа какво нещо.
като бех ученик в 5-6 клас, в Плевен имаше една река Тученишка. Да, той има и такова село или град Тученица до Да. Плевен, да. Тази река Тученишка пресича си града. И в реката имаше един вир и там отидох да Плевен се е пресечена къпа река. Да не е река Вит? и понеже нямаше нито брат ми, нито никой, които знаят да плуват, сам бех и влезах в този вир да се къпа. Обаче, понеже не знам да плувам, погълнах вода, за малко да се отдава. Едвам съм изплувал. И това ти е останало като лош спомен и казваш, че никога няма да го забравиш. Спасих се от удавяне. Ако си знал тогава, че ще доживееш до 100 години, изобщо е нямало да се притесняваш за нещо. Когато на човек си му е дадено да си живее, но аз смятам, че ние живеем, защото сме добри. По същия начин дядо Асен е много си добър. Ме запази да остана жив, да не се отдава. А дядо Асене, теб какво те кара да се будиш сутрин? Кое е нещо, което те мотивира сутрин, като се събудиш, да си кажеш и този ден ще го изживея? Кое те мотивира теб? Сутрин, като се събудиш, първо какво правиш ти? Кафе пиеш ли? Кафе дали пиеш? Кафе? Кафе не. Цигари не пушиш? Не пуша цигари, кафе не пия. Искам да ти кажа, Алкохол? моята слабост е телевизията. От тая телевизия ослепех. С 18 часа на денонощието гледам телевизия. Спорт, чак до порнофилми и какво ли не. Какво? Порнофилми. Дядо Асен гледа порно. Порно имам. Имам 5-6 канала порно. Това с паролите. Когато ми е кеф, пускам си от дъжд на ветър. Обаче, искам да ти кажа, Мъж на 100 години гледа порно. Дядо Асене, това е за едно друго предаване. Добре. Значи тебе телевизията те кара и ти дава. аз се изповядвам на вас като То си остава само на за мои роднини, родственици. Така, Дядо Асене, откровено. след тия 100 години, какво би искал да кажеш на хората? Е така, да си знаят хората, да кажат дядо Асен, столетника на нас ни каза това и това, да си го запомним. Какво да запомнят хората от теб, от един столетник? Най-важното да бъдат добри хора по характер, да правят добри неща и да вярват в Бога. Ти си вярващ? Аз съм православен християнин и съм бил съботянин 5-6 години. Дядо Асене, какво означава съботянин? Съботяните, те празнуват съботата, седмия ден за тях е събота, А не неделя. не неделя. Ясно. Аз това нещо го знам, но просто иска да поясним на... Съботяните са много добри хора и от тях имам една приятелка, която се казва Естелия. Аз ще помоля и Мартинчо, ще му дам телефона да я потърси, да ми намери едно лекарство. Ти имаш нужда от лекарства или? Имам нужда от едно лекарство за сърцето. Малко доктора ти го предпише. Ти не можеш така сам да пиеш лекарства. Или ти е предписано вече? То ми е предписано. Ще идем след малко, ще го вземем. рецепта, а го няма цяла съд. Ще идем, ще го вземем след малко. Ще го вземем след малко. Това беше дядо Асен, столетник, мъж, с разума си, с добротата си
ни разказа много интересни неща. Това са хората, които винаги ще ви показвам, хора, които са за пример, хора, които могат да ни научат на нещо. Ако не научат на нещо. Основното, което е да знаеш Да? за мене. Аз, телевизията ми е като другар, като приятел. Без телевизия не мога. 18 часа гледам телевизия. Видя да Асена и мене ме даваха по телевизията. Ти чувал ли си за предаването Big Brother? Биг Брат, слушал съм. Ама не си го гледал. Гледал съм. Кога го гледа последно? Миналата година ли? Първите издания на... Много отдавна знам. Big Защото и аз бях там миналата година. Да, Да. Биг Брадър съм ги гледал. Сега, чакай да ти кажа. Освен това, телевизията, любимо ми е да колекционирам стари градски песни, македонски песни и народни песни по радио Родина, Да. музикална телевизия Родина, която предава стари градски песни и македонски песни. Оттам си записвам текстове. А ти бил ли си ти в Македония? В Македония бил ли си? Не съм бил. Имаш ли желание да отидеш там? Нямам желание. На тази възраст вече аз си отивам от живота. Живи роднини каза, че нямаш. В смисъл братия, сестри. Те всички са измрели. Но пък имаш моите семейство, твоите роднини. племеници, каза. Аз, моя род е бил попски род. Какъв? Попски. Прадеда ми е поп, Свещеник. свещеник Православен. в град Прилеп. Прилеп е в... Там е живял. Прилеп е в И Македония. там се ражда моя дядо и по време на Балканската война се приселва в Плевен. И там се ражда баща ми, аз и така. Да, има много преселени наистина от Македония, от Косово, от Албания и са останали точно в този плевенския край и след това вече са били по цяла Македонски България. род сме. Македонски род. И аз съм от този род, честно казано, но Аз съм затова обичам македонските песни. Те са много хубави. И аз много обичам македонските песни и обичам и македонските девойчета. Значи, имам На теб коя ти е любимата македонска? голяма колекция от македонски песни. Повече от 500 песни съм записал. Кога имаш рожден ден ти? Текстове. Кога имаш рожден ден ти? На коя дата? Не те чувам. На коя дата имаш рожден ден? На 3 март. Значи, на 3 март. Аз съм на съм 12 март. Аз съм роден на 3 март. Риба съм. И аз съм риби. И двамата Да. сме риби. Да, и двамата сме риби. Ники. А ти вярваш ли на тия хороскопи, дядо Асене? Не се чувам. На хороскопа вярваш ли на зодиите? На зодиета. На хороскопа, дали вярваш? Хороскопите? Да. Не се занимавам с такива работи. Ева пък каза, че си риба. Добре. Дядо Асене, аз ти благодаря наистина за това интервю. Знам, че много хора ще го гледат, ще си го спомнят това. Бъди жив и здрав. Благодаря. С каквото мога, винаги бих бил полезен. След малко отиваме те вземи те Искам да се лекарства, но ако извиня имаш само пред тебе. рецепта. Без рецепта не. Искам да се извиня пред тебе, Защо? понеже на тая възраст не дочувам малко. Няма проблем, нормално е. Малко телевизора си го пускам на най-силно, да мога да чувам говора. И затова, понеже не дочувам, ти ме питаш разни работи, аз Всичко чути, всичко кое съм чути. разбрал, кое не. Всичко чути. След малко отиваме да вземем лекарства, но казах само ако има рецепта, без рецепти няма да вземе лекарства. Благодаря ти наистина за това интервю, дядо Асене. Това ще се запомни. Благодаря ти. Помахай там на камерата само. Искам да Помахай. Здрасти на камерата, помахай. Дядо Асен. Искам да поздравя Мартинчо за сетен път. Той е златно момче, много ми помага и освен моите роднини, които са ме зарезали и ме чакат да умра, той е единственият, който ми помага. Мартинчо. Благодарим и ние на Марти наистина. Аз те срещнах точно на Не неговата само реч. за храната, която ни дава, На теб харесва ли ти а и храната за на Марти? отношението. На Марти храната харесва ли ти?
Храната е хубава. Ма тя много пари тази храна. Аз я Много пари. употребяваме и се храня с нея. Мартинчо е златно момче. Да е жив и здрав, ти да си жив и здрав, всички да сме живи и здрави и да си помагаме. И за книгите пак да кажем на хората за книгите, който има нужда, може да се свържи с мен. Ние ще се свържем с дядо Асен. Книгите, които е прочел, можем да ги дарим. Аз една част от книгите ще ги завещая на някаква библиотека. Задължително. Да. Това са експонати, наистина книги, Абе, които те може са би май ги няма вече никъде. Съвършено нови книги. Запазени. Упаковани с амбалажна хартия, Браво. в кашони, много хубави. И толкова ти е мило за тези книги, че не искаш да ги изкарваш от вас и си стоиш в стаята, ходиш е така на 1 метър. Аз съм ги купувал една по една. А скъпи ли са били книгите на времето? Сега една книга 30 евро прави. Средна пашка. Скъпи ли са книгите били на времето? Бяха ли скъпи книгите на времето? Сега станаха много скъпи тия книги. Една книга струва 30 евро, български пари 60 Сега евро. са скъпи. Новите. И те затова и не ги четат хората, защото са много скъпи, пък и много писатели станаха.